Best for soil – анаеробно обеззаразяване на почвата, предимства и недостатъци. Ще ви дам информация както за предимствата, така и за недостатъците на метода за анаеробно обеззаразяване на почвата, накратко наречен АОП. Ако не знаете какво е АОП, гледайте видеоклипа Best for Soil, съдържащ практическа информация за АОП. Какво е АОП? Терминът АОП означава анаеробно обеззаразяване на почвата. Това е метод, който създава за определено време анаеробни условия в горния почвен слой. Повечето патогенни нематоди не са в състояние да оцелеят при такива условия и поради това загиват. АОП е прилагане на 1 тон пресен растителен материал, трева или зелен тор, на хектар на 1 см дълбочина на почвата. Често 40 тона на хектар се прилагат на 40 см дълбочина в почвата. Почвата трябва да е влажна или да се намокри. Повърхността се покрива с непромокаемо тънко фолио. В зависимост от целевата група патогени, трябва да стои най-малко 6 седмици. АОП е много ефективен за контрол на много видове нематоди. Например, коренови от картофени или колумбийската нематода по кореновия възел мелоидогини читвуди, фалакс и инкогнита и дори стволовата нематода дитиленхус дипсаки намалява силно. Гъбичките ризоктония солани АГ3, вертицилиум dahliae и склеротиния склероциорум не оцеляват при добре изпълнено АОП. А об се прилага успешно при отглеждане на ягоди, контролира Вертицилиум Далия и Фузариум Оксиспорум, ФСП Аспарагии. Тъй като в почвата се вкарват само органични вещества и вода, след процеса на обеззаразяване на почвата няма да останат нежелани химически вещества. Почвата не се стилиризира, както при пропарването. Много полезни организми ще оцелеят от АОП и ще се възстановят в рамките на гни, а някои от тях дори в часове след отстраняването на фолиото. Някои видове не се повлияват от АОП. Примери за това са тходориди, наречени също свободни живи нематоди, които предават тютюневия вирус, Ризотония АГ2 в морковите и захарното цвекло не се контролира. И проблемите с питиум, сечене на разсада, могат да бъдат по-лоши след АОП. Така че, преди да използвате АОП, трябва да знаете кои вредители или болести са на полето и да проверите дали АОП е ефективен. АОП не е ефективен при температура на почвата под 15 градуса. Това означава, че за северните райони метода трябва да се прилага през летния сезон. За да направите АОП, трябва да изберете основна реколта, която се прибира рано. Маруля, грах, зимен ечемик са добри примери. Непромокаемото тънкофолио трябва да се провери за повреди. Дубките трябва да бъдат ремонтирани възможно най-бързо поради достъпа на кислород в почвата, което не позволява ефективен контрол. Непромокаемото фолио може да се използва само веднъж и не може да бъде рециклирано. Това прави метода скъп. Альтернативи като разпръскващо покритие или пластмаси, които могат да бъдат рециклирани, са в проучване. За момента този метод е възможен за култури с висока цена, като аспержи, ягоди или за третиране на нови насъждения на малки площи. Също така полезните почвени организми, които се нуждаят от редовно снабдяване с кислород, като земните черви, няма да преживеят процеса на АОП.